Така. Ще отговорим на няколко въпроса, защото качваме бавно от YouTube и... Абе, вие къде се къпете? От некой, който от е анонимен? някакъв анонимен. Къде се къпеме? В вас се къпеме, защото ние си нямаме бани. Които са горе-долу, струва колко къща ти? Да, горе-долу толкова. Да. Не, туалетната и може би е колко къща. Да, само туалетната чиния горе-долу може да е колкото стаята ти. Но няма значение. Няма се хвалиме сега колко сме богати. Защото ние не сме богати, ние сме нормални, за разлика от ти, който питаш. Да, възглавничка е по-скъпа от леглото. Какво прави, ако ме хване скинар? Това е много интересен въпрос. В града няма много скинари. Още по-малко са скинарите, дето се правят на тарика. Те просто си постват някакви снимки във Фейсбук, пишат, обаче не излизат. И... Защото мисля, че имаше някакви такива случаи. Скинари се приеха на тарикати, седеха в болница много време. Не знам аз какво правя, ако ме хване скинар, знам какво прави скинар, ако го хвана аз. Защото... Може да питаш този въпрос само ако не ме познаш, нали? Това е Ники. Това е Ники. Не ми пука. Той е пълен паряк. Не ми пука кой е. И ако се мислиш за скинар или познаш някой скинар, първо си махаш тикчето. Да, нямам нищо против да ни го пратиш. Нали, живея в Лом. И не съм анонимна мишка, нали, личи си. Не бе, не дей така. Обиждаш го, ще вземе се садне, няма да пуска вече въпрос. И нямам нищо против скинарите, нали. Всеки си има право... те като са скинари, нали, те са хора. Всеки си има право да харесва и не харесва каквото си иска. Мен това не ме бърка. Скинарите са се родили след като знаеш, че имаше един такъв вид. Черните се раждат черни, после са си черни, да, цветни. Друг въпрос, на който ще отговорим допълнително, е какво пише на гривната ми. Пише because да, camping. Това е гривна. То всъщност значението на кампанията е срещу... Която е против трафика на хора. Но може би и анонимния не знае какво значи това, така че ще обясня малко повече. Примерно... Това е гривна против това да те отвлекат и да те направят проститутка, муле или какво ти да било, свързано с трафик на хора. Да говорим малко на английски. Смешни сте. Нямаме тема да говорим на английски. Let's talk about that. You're funny, maybe. Така. Няма проблем, дайте ни тема и ще говорим на английски. Да. Това ли? Смешни сме. Не, дай да отговорим на повече въпроси, защото вече в смисъл тъпи са въпросите за това. Смешни сте. Да, това целиме да сме смешни и се опитваме да се забавляваме. Днеска ни е може би един от най-тъпите дни този месец, затова все някак трябва да се позабавляваме. И решихме да направим една голяма глупост, да си пускаме видео отговори в Аска и да отговаряме на които мислиме, че са брутално тъпи, дано някой да ги хареса от вас. И има някакъв въпрос, стоя за газа. Никой не знае какво е. Не знам какво значи и няма да го отговаряме. Кажи честно, скучно ми ти е. Не, ние просто така решихме, защото ни е много яко да се приберем от 12 часа и да почнем да си правим клипчета. Да, по принцип горе-долу в толкова излиза. Защото да, живеем в Лом и преди 10-11 няма нищо забавно. Големи сладури сте. Това вече е отговорено.
И все пак, не знаеме. И... Да. Мерси. Спиране на записа. Чакай, въпрос от сестра ми. Що сме зле? Защото Да не се сме поглеждал в огледалото. Ти си... Хипопотам. Какво беше? Хипопотам. Що излезе котката е? Що изяде котката? Няма котка, няма котка, няма котка, няма котка. Що няма котка, сестра ми я изяде. Хипопотам. Пълнет. Трол. Тя седна край. До. Това е. Ако искате, питайте още нещо. И... Така с пълната птия. Да, и гледайте да е нещо по-умно. А не, вие къде се къпете? Да. Ние това не знаем какво е. Чао. Да, чао. 2, 1.